Всички знаем, че не е хубаво да ходим в гората сами. Същото е и когато работиш в офис. За мен е важно и на двете места да бъда с правилните хора и да споделям с тях и предизвикателствата и хубавите моменти. Страстта ни към теснолинейката се роди преди повече от 10 години, когато разбрахме, че грози закриване и решихме да проверим как се пътува с нея и какво представлява. Така вече 12-та година, всяка година го правим с приятели и с колеги. Когато се качим на влака, всеки път идва чувството на непознато и нещо, което ще се случи този път по различен начин или нещо, което никога не се е случило и винаги сме с интерес и искаме да видим какво този път ще е по-различно и уникално. Страстта ми към футбола започна от дядо ми и оттам почнах да следя мачове, пък като следиш искаш и да можеш да повториш това, което любимците правят. Моята работа е свързана с това да имам много ежедневно контакти с колегите и това също може да се пренесе и на футболния терен, където ако няма колективна игра и колективен дух и разбирателство, няма как да се получат нещата, тъй като както и футбола, така и екипната работа са нещо, което трябва да има сплотеност. Понеже това е първата ми в IT компания, в която работя и нямах изисквания относно работа, защото навсякъде можеш да се развиваш. Аз исках много да ми допадне средата и екипа. Още на интервютата ми казаха, екипа е страхотен и хората тук в компанията са супер, нали ще ти допаднат. И наистина беше така. Постоянно сме заедно, не е само в работа, извън работно време. Много често се случва да си организираме нещо, да си обмисляме различни идеи за пътувания, пък и не само, даже и като имаш нужда от тях за нещо лично, пак можеш да се обърнеш към много хора, които да ти дадат идеи и да ти помогнат. Аз съм Симеон, работя в Software AG. Казвам се Димитър и работя в Software AG. Казвам се Емо и работя в Software AG. Казвам се Веси и работя в Software AG.